5 признака, че тялото ти има нужда от детокс. Първото е липса на енергия, защото енергията е директно свързана с това дали тялото успява да се детоксикира както трябва и дали ще може да се възстанови както трябва. Второто нещо е раздразнително, защото когато тялото е токсикирано, то това създава стрес и негативни емоции. Третото нещо е акне, защото тялото не може по други начин да се изчиства и се изчиства през порите. Четвъртото нещо е подпухнало си, когато се събудим, не се чувстваме добре. И петото нещо е некачествен сън. Като има и други фактори, които може да влияят на всяко едно от тези неща, но най-често детокса или липсата на детокс е нещо, което предизвика голяма част от тези неща. И ако искаш да научиш най-добрия, според мен, начин за детокс напълно безплатно, може да отидеш на линка в описанието или на профила ми, или на bg.milkokukov.com. Абсолютно безплатно, стъпка по стъпка, според мен най-добрия начин за детокс.